3 стъпки за пролетно почистване на ума. Първо, извади всичко навън, точно както вадиш всичко от шкафовете си, за да ги изчистиш. Сядаш с лист хартия и започваш да пишеш всичко, което те напряга, за да го изкараш от себе си. Няма да мислиш за грешки, няма да мислиш за нищо друго, просто пишеш и бъди конкретна. Не имам напрежение, яд ме е на този човек, страх ме е, че това ще се случи. Обещах, но не искам да го правя, чувствам вина за. Целта не е да звучиш добре, а да изкараш истината. Когато назовеш нещата, те вече не са нещо тежко, а са нещо, което можеш да пуснеш. Второ, пусни ги съзнателно. И тук става истинска промяна в теб. Взимаш всяко едно от тези неща по-отделно и започваш да казваш на глас. Примерно за обещания, които не си успяла да изпълниш и знаеш, че няма да успееш, защото примерно не искаш или не можеш. Освобождавам се от това обещание. Избирам да бъда честна със себе си. За обиди. Пускам тази обида. Не искам да я нося повече. За вина. Направих каквото можах тогава. Избирам вече да продължа напред. За страхове. Този страх не ми е нужен. Пускам го. След всяко такова изречение вдишваш и издишваш. И казваш, пускам го. Дълго издишване, за да могат да се освободят всички емоции, които си натрупала. Може да го повториш 3-4 пъти, докато усетиш как и тялото ти се отпуска. И трета стъпка, затвори процеса с някакво действие. Това е много важно, защото иначе всичко ще остане само в главата ти. А е нужно да го почувстваш и през тялото си. След като приключиш този процес, можеш да излезеш на разходка, можеш да измиеш лицето си със студена вода, да скъсаш и изхвърлиш или изгориш този лист, да подариш нещо на някого или да си направиш нещо малко, което да ти носи радост. А накрая благодари на Господ за новата свобода в ума си. Това казва на тялото ти, старото приключи, започва ново.